Мале, вчера като се напихме беше брутално, брат. Трябва да повторим пак, разбираш, беше брутално. Пичове, какво ви става, брат? Трябва да говорим за нещо по-смислено, брат. Не, просто е много странно как на никой не му се лафи за политическото и икономическото състояние на света в момента. Но ти вчера какво прави, бе? Какво съм правил, бе, брат? Какво съм правил няма значение, ти въобще не ме познаваш, не знаеш през какво съм минал. Държите се като олигофрени, брат. Знаеш какво, брат? Аз се направи, че някой те вика, брат. Направи си, че някой те вика, брат. Много желя, бе, брат. Направо ти се иска да си свалиш тениската, брат. Да я сваля ли? Не, мани, я дай някаква вода, бе.